Така, сега ще отворим турнамент честа, който днеска изиграхме. Аз ще го отворя с диамантите. Окей, хора, моля се, плиз да е легендарка, че сега много ми се иска вече. Плиз. Легендари. Няма да е. Фък. Еми... Хора, съм 5683. Както виждате, съм ви запазил специално 3 честа да отваряме. И надявайте се да бъдат легендарки. Започваме. Добре, супер, 142. Един зап. 8 мъртъра. 14 спирита. Добре, фурн. Добре. Малко по-бързо. Найде. Без джумби. Няма да е легендарка. И това ви бях запазил като за изненада за началото на епизода. Дано да ви е харесва. Въпреки че не взехме много хубави неща. Така, сега ще му видите как атакувам. И ще вземем праун честа. Така малко бавно ме зарежда, ама няма нищо. Али бе? Айде, ще ни вземат още в началото. Айде, взеха ни. Това ще е. Вземат ни. Бърно. Айде. Взема. Извинете, че бъдна така. Обаче го взема. Забележете, че почти сме го взели. Така, тук малко да защитим. Така, уич ще ни трябва. Така, тук уича. Пак ли бъгна, бе? Добре. Ай, co-brother. Хой да нанкаш, извинявай, че хе-хе-хе, ще ме смееш ли ти, бе? Смей се. Сега ще взема. Ето, надявам се хора да ви хареса видеоклипа. Тук се бия добре. Дайте. Yes, окей, взехме го. Имаме още 4 са ни празни. Супер, голден чест. Браво, хора. Успяхме. Така, малко ще поизчакаме. Готово. Така. Добре. Да видим тук какво пише. Стига. Не. Барайте знамето. Окей. Някой пише. Кой е онлайн? Това е един от нашия клан. Ще му пиша аз. Така, да му предложим френдли, да му видите как се бие срещу него. И готово, почваме. Не ме почи. Знам, ще ми къснеш Ice Wizard. Между другото, хора, той има легендарка Ice Wizard. Дай да му видим Ice Wizard срещу моята армия. Момент. Мирор ли е пуснал в армията? Много гаден. Хубаво, че му... Дайте миньони. Браво. Хора, надявам се да достигнем до 25 абоната, за да ви покажа лицето си. И така. Ето казва, че ще пусне Ice Wizard. Така. По въздух може да взема, да. Добре. Малко ще ми бъде трудно да се предпазя. Добре, само да казвате пеката. Добре. Това е успорвана битка, хора.
Той има легендарка, аз нямам нито една легендарка, но мисля, че скоро ще получа. Така че бъдете готови за легендарка. Добре. Пак ли е? Гаде най-също. Мисля, че мога да го взема така и така. С това. Добре, наспамите е много хубаво. Взех му го. Наспами ги, ама сега ще видите. Пак ли бе? Давайте! Еми, взехме го, хора. Това виж. Супер! Клипът ще бъде малко по-дълъг. Тъй като виждам, че моите абонати нарастват. Станахме, мисля, че 23-ма, които ме следват. И... Давайте. Така, малко да преместим иконката. Така. Може да се свич. Ще бъде добра комбинация. Но не беше добре. Може би с Fireball. Да, добре. Така. Ще вземем Crown Chest и мисля да приключим с епизода. Изиграхме 2 битки. Може би... Какво? Добре. Ще видим дали това е силно срещу Гигант Принц. Давай. Не. Дай, убих. Защо? И така, хора, спечелихме битката с 3 копия. Момент. Да ви покажа. Така. Ето, вижте, с 3 копия. И надявайте се да поне да е голем. Може би няма да бъде. Fire Spirit. Канон. Защо? Хора, надявам се видеото да ви е харесало и ще се видим до следващия път. До скоро!